Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен на 7 юли. Аз съм Ирина Павлова. Започваме с най-важното от деня. Служители на Титан БКС протестираха срещу избора на нова фирма за сметопочистване. Хората се притесняват, че остават без работа. Над 2700 нарушения за скорост са засечени в Шуменска област през първите 6 месеца на годината. Рекорда е по превишение с 89 км в час. Приключва жътвата на ечемика в Шуменска област. Средният добив тази година е 480 кг от декар. Близо 100 служители на Титан БКС излязаха на мълчалив протест пред сградата на община Шумен. Хората са притеснени, че след приключване на концесионния договор за сметосъбиране на 23 юли ще останат без работа. С мълчаливия протест служители на Титан БКС изразиха притеснението си, че могат да се окажат безработни след 23 юли. Тогава изтича концесионният договор на фирмата за сметосъбиране. Общината е обявила процедура за избор на нов изпълнител и е поканила за преговори три фирми, сред които обаче Титан БКС не фигурира. Не сме поканени за възлагане на дейността след приключване на концесионния договор 23 юли. Това е повода. Кмета просто не е благоволил да напокани. Ние сме фирма. Автентичната фирма БКС. Никой не е дошъл, никой нищо не ни е казал какво ще стане с работниците и какво ще стане след това. Няма да се поднови договор на Титан БКС. От утре може би сме вече без работа. Служителите поискаха среща с кмета Любомир Христов и той покани техни представители за разговор в сградата на общината. Там хората изложиха притесненията си и настояха да получат подкрепа от кметското ръководство. Любомир Христов обеща да се застъпи за работниците при преговорите с трите фирми кандидати за почистване на Шумен. Аз като кмет поемам ангажимента към фирмите, които утре при договарянето изнесат резултатите от други ден, който е спечелил, която от двете, които от фирмите са спечелили за сметосъбирането, да разговарям с управителите лично и да помоля всички, които работят в БКС, да бъдат преназначени и да продължат работата. Любомир Христов призна, че вчера е постъпила оферта за сметопочистване от Титан БКС. По думите му обаче, тя няма да бъде разгледана, тъй като фирмата неколкократно е отказвала разговори с кметското ръководство за цената на услугата при продължаване на концесионния договор. Според Христов, с подаване на офертата в последния момент, Титан БКС цели да манипулира служителите си и да възпрепятства избирането на нов изпълнител. Още една гореща тема. Пожара на регионалното депо за битови отпадъци продължава седми ден. Въпреки усилията на огнеборци и служители на Титан БКС, дима продължава да притеснява жителите на квартал Дивдядово. Дни след началото на пожара на сметището от Регионалната инспекция по околна среда и води в Шумен не отчитат завишена концентрация на вредни газове и фини прахови частици във въздуха. Въпреки това оттам съобщиха, че от днес мобилна автоматична измервателна станция ще проследи качеството на атмосферния въздух в района на депото и в близкия квартал Дивдядово. Седми ден хора и специализирана техника не успяват да изгасят пламъците в депото за отпадъци край Шумен. Днес вятърът обърна посоката си и подкара дима към Дивдядово. Въпреки гъстия дим, няколко машини и камиони усилено работеха по запръстяване на сметището. Как се работи на тая пушилка на тия условия? Само с маски. А не е ли много тежък въздуха тук? Не мирише ли? Е, мирише, ама. Трябва да се работи, трябва да се гаси. А вие по колко часа работите на ден тук? 8. Въпреки високите температури през деня, заради пушека и миризмата на изгоряло, жителите на Дивдядово живеят на затворени прозорци и врати вече близо седмица. Притеснявате ли се за здравето си на вас и на вашите близки все пак тези пушеци надали са полезни? Пушека как ще е полезен? Притесняваме се как не. А някакви мерки взимате ли против пушека? Затваряте ли прозорци и врати? Затваряме, то влиза и стаи на всякъде. Пушек много мирише така, един лют такъв. На мен лично ми е трудно много от този пушек. Пречи ли видима и миризмата? Последните не е чак толкова. Първите не беше много осезателни. Сега по-не е така. От концесионерът там БКС са обещали, че до края на деня ще изпълнят дадените от екоинспекцията предписания за обезопасяване на депото.
Окръжната прокуратура в Шумен провери 176 училищни столове и детски градини за наличие на опасни съставки и психотропни вещества в храните. Това съобщиха от прес-центъра на апелативната прокуратура във Варна. Рискови вещества не са били открити, но в три от проверените училищни столове е имало местни продукти и заготовки, които не отговарят на утвърдения стандарт Стара планина. В обекти близо до учебни заведения са установени 660 къса цигари без бандерол и 4 кг нарязан тютюн без бандерол. Засечен е и случай на употреба на дрогата чай чрез свита цигара. Започнати са досъдебни производства, едно от тях е било прекратено. Следват новини от полицията. 2741 нарушения за скорост са установени през първите 6 месеца на годината на територията на Шуменска област. С нередовни пътни документи са били 1560 водачи, а 630 са управлявали технически неисправно моторно превозно средство. Още за проверките на пътя и най-сериозните нарушения вижте в следващия репортаж. Рекордът за превишена скорост е 149 км в час при ограничение 60. Нарушението е заснето от стационарната камера край 7 км. На преминалия с 89 км над позволената скорост шофьор на софийски Мерцедес е съставен електронен фиш в размер на 650 лева, като глобата е била платена. Втория рекордьор в кавички е преминал през стационарната камера край 7 км с 136 км в час при позволена скорост 60 км, като за превишената скорост му е съставена глоба в размер на 550 лева. Водачът е 34 годишен шуменец. Шофьор от Сливен, профучал край камерата на 7 км с 130 км в час, е трети в негативната класация. За нарушението му е съставена глоба с фиш електронен в размер на 500 лева. Последните двама не са си платили глобите, не са се възползвали и от това да си платят размера на глобата в 14-дневен срок с съответното намаление. 135 са водачите, засечени през първите 6 месеца на годината да шофират с алкохол над 1,2 промила, сочат данните на областната дирекция на МВР. По тези случаи са образувани съответните бързи или досъдебни производства. 108 са водачите, които са установени да шофират в нетрезво състояние, но промилите са били под 1,2. Близо 1520 са санкционираните шофьори за неправилно спиране или паркиране. От тях с фиш са глобени 1277, актове са съставени на 241. За неспазване на знаци, предимство или сигнали са установени 578 нарушения. Пътните полицаи са санкционирали 1383 водачи, които не са използвали обезопасителни колани или каски. 370 са нарушителите, управлявали моторно превозно средство без задължителната застраховка гражданска отговорност. Още от деня. Продължава премахването на незаконната въздушна кабелна мрежа в квартал Тракия в Шумен. От 12 до 22 юли ще бъдат премахнати кабелите по стълбовете за улично осветление, дървета и сгради на 14 улици. Това са Люлебургас, Сакар, Геомилев, Гоце Делчев, Одрин, Тракия, Лозенград, Беломорска, Странджа, Никола Вапцаров, Колюфичето, Строител, Деде Агач и Родопи. Премахването на незаконната въздушна кабелна мрежа е със заповед на кмета на Шумен Любомир Христов от 8 февруари. Сега на здравна тема. Средно по два на ден са случаите на ухапани от пчели. Това са хора, които търсят лекарска помощ в спешното отделение на Шуменската болница, съобщи началника на отделението доктор Петко Загорчев. Той уточни, че това лято броя на хората, получили усложнение след ожилване, е намалял в сравнение с предходното. За по-голямата част от хората ухапването от пчели и уси е напълно безопасно. При други обаче ожилването от тези насекоми е свързано с по-осложнено протичане, което в много случаи налага търсенето на лекарска помощ. Тогава, когато обаче имаме свръхчувствителност, се развиват сериозни симптоми, които водят до необходимостта пациентът да бъде обработен от спешно отделение. Има изготвен алгоритъм, така че абсолютно всички дежурни, независимо от часа на денонощието, са запознати с него, както изготвена и схема за лечение. Пациентите по принцип обработени в спешно отделение се делят на два потока. Една от част от тях получават лечение за домашни условия, а тези, които са ожилени от стършъл или са по-голямо количество брой пчели или развият анафилактична токсична
токсоалергична реакция към пчелната отрова, се насочат към ОРЛ. Специалистът-токсиколог съветва при разходка сред природата да се избягва използването на парфюми или по-силни дезодоранти. Често пъти пчелите, осите и стършелите стават по-агресивни, ако се ползват различни парфюми, за съжаление дезодоранти и прочее. Затова избягва желателно при излизане в гора, на поле, излишни парфюми, дезодоранти да се избягват. Ползването на репеленти обаче, които се продават, могат да отблъснат тези инсектициди и са удобни за прилагане, особено при деца и при чувствителни към тези ожелвания пациенти. Областната администрация в Шумен получи втора награда за най-прозрачна областна администрация в конкурса на Фондация за прозрачни регламенти за 2015 година. Призовете са в 4 категории. 14 са участниците за отличието най-прозрачна областна администрация. Класацията е направена въз основа на 20 критерия, свързани с осигуряването на достъпа до информация и административното обслужване на гражданите. Шуменската областна администрация е оценена най-високо за функционалността при работа с интернет страницата на институцията. Следва информация за хода на жътвената кампания. Приключва жътвата на ечемика в Шуменска област. От засетите 95 688 декара са рекултирани 93 640, като са прибрани общо близо 45 000 тона зърно. Средният добив е 480 кг от декар, сочат данните на областната дирекция земеделие. Жътвата ще приключи до дни в общините Велики Преслав, Каспичан, Никола Козлево, Смядово и Хитрино. В останалите общини нивите с ечемик са ожънати, като най-високи са средните добиви в община Шумен – 560 кг от декар. В община Смядово, където комбайните все още прибират реколтата, добивите са средно 548 кг от декар, по 520 кг са прибрали стопаните в общините Нови пазар и Каулиново. Продължава жътвата на пшеницата в региона, засетите площи са над 470 000 декар. На полето работят 125 зърнокомбайни, като към момента са прибрани почти 59 000 тона зърно при среден добив 512 кг от декар. Над 30% от засетите с пшеница ниви в община Шумен са рекултирани, като към днешна дата само в общините Венец и Върбица жътвата е в самото си начало. Най-високи средни добиви за сега отчитат стопаните в общините Нови пазар и Каспичан, съответно 610 кг от декар и 552 кг от декар. Важна информация за шофьорите. От понеделник 11 юли се забранява престоя паркирането по улица Климент Охридски в участъка от кръстовището с улица Цар Иван Александър до кръстовището с пешеходната част на булевард Славянски. Забраната ще важи за времето от 7 до 22 часа. От утре започва поставянето на вертикална сигнализация за въвеждане на новата организация на движение със съответните пътни знаци. Промяната е регламентирана с решение на Комисията по безопасност на движението от 7 юни тази година. Новини от Шумен и региона можете да следите на сайта на телевизия Шумен в интернет на адрес tvshumen.bg. Сега нека се припомним водещите новини днес. Служители на Титан БКС протестираха срещу избора на нова фирма за сметопочистване. Хората се притесняват, че остават без работа. Над 2700 нарушения за скорост са засечени в Шуменска област за 6 месеца на годината. Рекордът е 89 км в час над допустимото. Приключва жътвата на ечемика в Шуменска област. Средният добив тази година е 480 кг от декар.